Здравейте, приятели на Вариант! Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 31 юли 2024 година. Ние сме ви подготвили своя акцент върху темите, които предизвикаха нашия интерес. Ще ви бъдем благодарни, ако се абонирате за канала и по този начин подкрепите тази работа, която ви представяме всеки ден. Приключва месец юли. Това е месеца, в който Русия председателстваше Съвета за сигурност на Организацията на Обединените нации. Време е да обобщим някои резултати. Трябва честно да се признае, че сегашната ООН не е в състояние да действа като модератор в регионални и още повече в глобални конфликти, а е подходяща само за ролята на висока трибуна, от която все още е възможно да се предаде някаква позиция пред света. Тази функция, когато се използва правилно, може да бъде изключително полезна. Със сигурност почти така явно разсъждаваше Руското външно министерство, когато в средата на месеца инициира дебати на министерско ниво в Съвета за сигурност на ООН. В навечерието на срещата ръководителя на руската дипломация Сергей Лавров пристигна в Нью-Йорк и заяви, че планира да вземе участие в дискусия на тема многостранно сътрудничество в интерес на създаването на по-справедлив, демократичен и устойчив световен ред, както и на министерска среща за ситуацията в Близкия изток, включително палестинския въпрос. По време на последната среща руският министър каза: осигурявайки дипломатическо прикритие на действията на Израел и доставяйки оръжия и боеприпаси, Вашингтон, това е ясно на всички, се превърна в пряк участник в конфликта, както и в случая с Украина. Ако тази подкрепа спре, кръвопролитието ще бъде спряно. САЩ обаче или не искат, или не могат да направят това. Очевидно, основното нещо не е спасяването на човешки животи, а маневрите, които ще им позволят да спечелят повече точки по време на предизборната кампания. Освен това, Лавров за пореден път даде да се разбере, че Русия осъжда терористичната атака срещу Израел на 7 октомври 2023 година, но за разлика от американските си колеги не смята, че тя може да се използва като оправдание за сегашните действия на Израел и за подкопаване на самата идея за създаване на палестинска държава. Разбира се, най-важната тема за обсъждането беше справедливото преустройство на света, което вече започна и чието признаци се виждат включително в целите и задачите на специалната военна операция, провеждана от Русия в Украина. За да спрем развитието на събитията по негативен сценарий, искаме да предложим за обсъждане редица стъпки, които са насочени към възстановяване на доверието и стабилизирането на международната ситуация. Първо, необходимо е веднъж завинаги да се премахнат първо причините за кризата, избухнала в Европа. Президента Путин очерта условията за установяване на устойчив мир в Украина. Няма да ги повтарям, каза Лавров. Политическото и дипломатическо уреждане трябва да бъде придружено от конкретни стъпки за премахване на заплахите за Руската федерация, идващи от западната евроатлантическа посока. При договарянето на взаимни гаранции и споразумения ще е необходимо да се вземат предвид новите геостратегически реалности на евразийския континент, където се формира общо континентална архитектура на наистина еднаква и неделима сигурност, отбеляза ръководителя на руската дипломация. В същото време, според Лавров, траен мир вече не може да се гради само върху празни уверения и обещания и тяхното последващо неизпълнение, с което западните страни са толкова известни. И следователно, споразумението за европейската сигурност, което ще бъде постигнато на някакъв етап и в рамките на който ще бъде решена украинската криза, той ще бъде внимателно проверен за формулировки, за да се предотвратят недобросъвестни тълкования, с които е пълна историята на отношенията между Русия и Запада. Накратко, основните тези, отразяващи руския подход към този проблем, са следните. Първо, втората конференция за мирно уреждане на Украина, планирана след провала на първата среща в Швейцария, съдържа подходи, които са неприемливи за Русия, тъй като Запада си поставя за цел да прокара така наречения план Зеленски по всяко време и на всяка цена. Второ, всяко решение на украинската криза трябва да отчита настоящите реалности, в които Русия декларира, че няма да откаже помощ на руското население, потискано от режима на Киев. Трето, Русия и Съединените американски щати осъществиха контакти на второ ниво по експертна линия, в рамките на които беше обсъден въпроса за Украина.
В същото време, поради откровено деструктивната позиция на ръководството на Европейския съюз, Европа рискува да изостане и да се окаже в периферията на обективния исторически процес. И последно, важна забележка относно западната пропаганда. Въпреки масата неоснователни обвинения, отправени към Руската федерация във връзка с събитието в селището Буча, достоверността на които изисква изясняване, никой все още не е представил и изглежда няма да представи поименен списък на жертвите, за които е обвинявана Русия, което, разбира се, навежда доста хора по света на определени мисли. В същото време можем ясно да кажем, че за Запада украинската криза има екзистенциален характер. И в името на запазването на американската хегемония в рамките на прословутия ред, основан на правила, господата отвъд океана са готови да пожертват всичко, дори и собствените си европейски съюзници. Изглежда, че подобна оценка на действията на Съединените щати се споделя от останалите държави от мнозинството в света, които осъзнават, че западната политика на незаконни санкции, множество протекционистични мерки, ограничения до достъпа до технологии и така нататък, пряко противоречат на истинския мултилатерализъм и създават сериозни пречки пред постигането на целите на програмата на ООН за развитие. В резултат на това, отговора на предложението на Лавров за реформиране на системата Bretton Woods и коригиране на принципите на Световната търговска организация беше създаването от членовете на БРИКС на финансова система, подобна на SWIFT, което беше официално обявено от китайския генерален консул в Белфаст, Северна Ирландия, Джан Мейфанг. Според нея, предложената иновативна инициатива има за цел да осигури надежна и сигурна платформа за трансгранични трансакции. За разлика от SWIFT, която е силно повлияна от западните страни, алтернативната система ще бъде контролирана от държавните банки на страните от междудържавното асоцииране на БРИКС. Проява на желанието да бъде с тези, които се противопоставят на всемогъществото на Запада, беше молбата на голямата азиатска държава Малайзия за присъединяване към групата на БРИКС, която върховният владетел на страната Ибрахим Исмаил обяви веднага след неудавашната среща с Сергей Лавров. Още по-голямо доказателство за все по-ясното разделение на света на западния и света на здравия човек беше вика от дъното на душата на италианския журналист Анжело Джулиано, който написа в една от социалните мрежи, след като изгледа откриването на церемонията на Олимпийските игри тази година в Париж: «Моля Русия да ми предостави убежище, не искам да бъда част от това лайняно шоу». Говорейки в ООН, руският външен министър Сергей Лавров припомни думите на настоящия президент на САЩ Джо Байден, който каза, че ако Русия победи в Украина, тогава Полша ще се тръгне, а други държави, чак до Балканите, ще се почувстват по-самостоятелни и ще се държат по-самостоятелно. Изглежда, че точно това признание на настоящия собственик на Белия дом може да се счита за квинтесенцията на американското разбиране за собствените му цели и задачи. Задачи, в които света става все по-малко склонен да участва със всеки един изминал ден. И една от причините за този процес е истината за случващото се в Украина, която Русия по някакъв начин се опитва да сподели с останалия свят, включително с помощта на трибуната на Съвета на сигурност на ООН. Приятели, това беше акцента, който поставихме днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползотворен и устремен ден. We'll be right back.